Здравей, аз съм Сана и това видео е точно за теб. Искам да ти пожелая един прекрасен коледен празник. Да бъдеш със семейството си, да се храните заедно, да чувствате топлината, радостта и любовта на коледния празник. А за новата година от все сърце ти пожелавам да бъдеш здрав, много щастлив и да имаш много успехи с каквото и да се занимаваш. Всяка нова година я посрещаме с надежда, но винаги крие в себе си много предизвикателства за нас и уроци, които трябва да научим. Така че пожелавам ти да научиш бързо уроците от новата година, за да може тя да ти даде най-вече положителни емоции. За да дадеш посланието на доброта и топлина в коледния ден, сподели това видео с приятели и им пожелай нещо от сърце. Още веднъж пожелавам ти весела Коледа, честита нова година и до нови срещи!